един твой вид смизе супер много екранно време от шоуто на Рачков. Помниш? Ние бяхме... ти, дойде, ти не дойде на репетициите, естествено. Ти дойде преди да почне шоуто. Това е да имаш репетиции за нещо, което ще трябва да ми, не е с репетиции. казаха е, има смайва. репетиция, ако искаш лай, понеже на мен аз не съм бил много, много по такива предавания, викам, ще отида на репетицията. При а сега сега да бях да репетиция тука. два часа преди да снимаме <laughs> и да репетираме, какво ще говорим. Това, ново е, това почти да, отвръщава. И ти тогава си го каза, викам, не дойдох, няма за такива репетиции, не обичам. Та, Но да. Репетирахме там, нали, моето участие, общо взето всички гости, които бяха без тебе, <laughs> бяха на репетицията. Се репетирали. се репетирахме. И ние щяхме да правим анбоксинги с Рачков. Щяхме да анбоксваме попити. Даже си спомням, Рафи щеж да е маса. Става такъв и на гръб и ние правим анбоксинги. А, вижи, бъде, това не сме го видяли. <laughs> <laughs> Супер много <laughs> Рафи, неща имаш. Маса не е маса, най